Ето новата канализация, момчета. Новата канализация на Пазлак. Гледай какво става. Лошото е това, че тук, дори да успокои водата, тук тръбата надолу е 200, ти кажа. На ФИ 200 е за къщи. Шакърче, ще ти отнесе колата. Добре, за това, за което вие давате пари, разходвате всъщност тия средства, отговаря ли на качеството, което в момента получаваме? Проблема не е в канализацията и във водопровод. Говорим за цялото. Канализацията и водопровода са сменени с хубави нови тръби, всички сте видяли. Ама ние не искаме да знаем какви са проблемите. Дали е отводняване, дали не сте служили тук по време на дъжд дете, ако върви, ще се удави. Искрено съжалявам, че изобщо след фирмата се случи това нещо. След фирмите на ВК. След фирмите на ВК-то съжалявам изобщо, че се случи това нещо. Значи това трябва да се направи. Това е проблем. Това е корупцията. Ето, това е. Добре. Говорим за корупция. Това е чиста корупция според мен. Така, сега ще кажа. На ФИ 200, колкото и дъждарки да направя, как ще проведе водното количество надолу? Ето имате инженер. Ама защо е направено така?